Това е историята на едно пътуване от 30 000 км в търсене на прародината на българите. Пътят ни досега премина през земи, в които в древността са живели милиони българи. Открихме мястото, където вероятно е загинал хан Аспарух. Стигнахме и до съкровището на хан Кубрат. Отвъд Черно и Азовско море намерихме Фанагория, предполагаемата столица на стара Велика България. По река Кубан достигнахме до земите, които в продължение на векове българите са наричали своя родина. Тук в началото на новата ера другите народи за пръв път нарекли предците ни със собственото им етническо име – българи. Вас тут и не нашли. Вы с кем стоите? Това са кадри от Балкария, Кабардино-Балкария. Няколко месеца преди да стигнем до Балкария, терористи се опитаха да превземат столицата и Налчик. Републиката, която носи почти същото име като България, е заградена от Карачаево-Черкезия, Грузия, Северна Осетия и Чечня. Тя се намира в Кавказ. Кавказските планини на границата между Европа и Азия винаги са били размирен район. И сега беше така. На път за Налчик военните и полицията ни спираха и проверяваха 20 пъти само за един ден. Это машина, да, у вас? Да, это... Что такое? Служебный автомобиль. А? Служебный. Это Служебная? техпаспорт, да. Сейчас, секундочку, я сейчас чик-чик и... Сейчас, чик-чик. По-късно в града за малко арестуваха и камерата. Снимахме хората на централния площад на Налчик, за да се види дали лицата на хората в България приличат на лицата на хората в Балкария. Това продължи, докато към нас не дойдоха две цивилни лица и ни помолиха да ги придружим заедно с камерата до съседната сграда. Началникът им, също цивилно лице от службите, погледна записа и ни пуснаха. Обясниха ни, че знаят, че сме екип от 3 души от България и са информирани какво правим, но са искали да проверят какво точно снимаме, защото в един момент камерата е била насочена към сградата на Федералната служба за сигурност, бившето КГБ. Освен това, същия ден имало атентат срещу полицейски пост. След срещата с лицата от службите потърсихме специалисти от друга област, които можеха да ни разкажат повече за българското минало на Балкария. Първо разговаряхме с балкарката Азиза Депуева, археолог в Националния им музей. Тя се притесняваше да говори за произхода си. На времето исках да напиша труд за произхода ни, а сега това е тема, която се старая да избегна. Разбирате ли, етногенезиса е тема, която се опитвам да не засягам. В Кабардино-Балкария балкарците днес са малцинство. Малко над 100 000 от общо около 900 000 души население на републиката. И за да нямат проблеми, някои предпочитат да не афишират, че са балкарци. Вижте тези витрини. Те обединяват историята на кавказските народи. Ето скитски кинжал, а прилича на нашите. Този кинжал е характерен и за нас, и за представителите на другите кавказски народи. Освен това, разбирате ли, Кавказ е такова място, където всичко е толкова смесено.
Българци, кабардинци толкова са се смесили, че ако тръгнете да търсите, чистокръвни може и да не намерите. Директорът на музея, археологът Битал Мурадинович, беше по-словоохотлив. Кавказ е кръстопът, който свързва Европа с Азия, севера с юга, изтока с запада. Затова по време на Великото преселение много народи отсядали тук. Номадските племена спирали в степите на север от Кавказ и влизали в контакт с местното население. Така културите им взаимно се обогатявали, а народите се смесвали. Това водело и до асимилация, включително и езикова, на едни народи от други. Затова можем да кажем, че именно в Кавказ има най-голяма пъстрота от народи, което се отразило и на характера на хората, живеещи тук. Това са и планинците, и хората от равнината, с които са влизали в симбиоза. Тукашните археолози не са правили целенасочени проучвания на български селища, но са откривали предмети от времето на древните българи. Едва през последните години започна да се изяснява присъствието на българите тук. С намирането на различни археологически материали, особено на керамични съдове с вътрешни уши, които са типични за българите. Такива находки имаме на няколко места в предпланините. Тези съдове се отнасят главно към 6-7 век и след това. Счита се, че до създаването на Великата България в Западен Кавказ с център в Анагория, българите са били интегрирани в хазарския хаганат. Това е времето на хан Кубрат. Но, както е известно от писмените източници, след смъртта на Кубрат, синовете му се разделили. Единият отишъл в Поволжието, където създал Волжка България, друг, Аспарух, отишъл към Дунав, където станал основател на българското ханство. Третият син останал тук и неговите българи се смесили с други племена. Според някои те станали съставна част на карачаевците и балкарците. Те били основният компонент на тяхната етногенеза, към който по-късно се наслоили куманите. Смята се, че е станало така, защото езикът на днешните балкарци и карачаевци е от западно-татарската група, от която са били куманите. Навярно, след като монголите разбили куманите, част от тях са се преселили в планините, където вероятно е имало българо-аланско население. Те наложили този тюркски език, на който говорят балкарците сега. Всъщност, те сами наричат себе си талу, планинци. Кой пръв ги е нарекал балкарци е трудно да се каже. Но идва от река Малк, Малкара и Балкара. Кабардинското произношение е бащар, балкар. Първото подобно споменаване, Кучи Болгар, се среща в писмените източници. Там има няколко подразделения. Кучи Болгар, Купи Болгар. Купи Болгар, това са кубанските българи. Археологът Мурадинович говореше някак гузно. И впоследствие разбрах защо. След като спряхме камерата, ми каза: аз съм черкезин. Знам какво са правили нашите у вас. Явно имаше предвид безчинствата на башибозък от черкези и други етноси в българските села по време на Априлското въстание и на Руско-турската освободителна война. Защото след Кримската война черкезите са бягали от Русия в Турция, а след 1861 година турското правителство заселило много от тях в България. За да не получат възмездие за терора над българите, след освобождението повечето от тях се изселили в Турция. Войната от 1877-78 година е едно от събитията, които дълбоко свързват историята на България и Русия. В Иверския женски манастир в град Самара е ушито знамето на българските опълченци. Днес в София има улица Алабин, но малцина знаят, че това е името на кмета на Самара, който е предал знамето на опълченците ни. Не е случайно и това, че руските доброволци са се събрали именно в Самара, един от градовете на Волжка България. Така много потомци на волжките българи са облекли униформите, за да воюват за освобождаването на братята българи, живеещи на юг от Дунав.
За тези времена си припомнихме при срещата си с игуменката на Иверския манастир, чието монахини и днес извезват знамена. Трябва да изучаваме уроците на историята и да не игнорираме историческите събития, защото това е нашата история. Ето в частност Иверския манастир. През 19 век, когато българите изнемогвали под османско иго и когато вече дошло времето почти на геноцид над българския народ, накъде се обърнал взора? Към единоверна Русия. Винаги погледите гледат към единоверна Русия, към своите събратя славяни, православни християни. И ето Русия откликнала с цялата си любов, с цялото си усърдие, с цялата си широка, щедра душа. И в това време, когато в Самара започнало да се събира опълчение на помощ на България, на нашите събратия, в Иверския манастир ушили знаменитото самарско знаме. Монахините на този манастир със собствените си ръце ушили знамето. От едната му страна била иконата на Божията майка, а от другата нашите първосветители Кирил и Методий. Иконата, извезена на самарското знаме, и днес се пази като най-свята реликва в Иверския манастир. Сега се намираме на гроба на Алабин, на неговия паметник, и си спомняме нашата много трудна, много скръбна история, но и радостна. И сега ни е много болно и много обидно, че врагът ни разделя. Римляните са имали такова страшно отношение – разделяй и владей. Това сега искат да направят с нас. Но ние като събратя, като единни в Христа, знаем, че никой няма да ни помогне, ако не си помогнем ние сами един на друг. Милости Божией и процветания. Братскому, именно братскому, во Христе братскому българскому народу. В българската черква в Москва също се пазят безценни за християните реликви. Той е от вътрешната страна на стъклото. И тук има такива, пак има разни, как четох. Какво е това? Това е миро. Миро се натрупва. Светите мощи Мироточат, да, на стъклото от вътрешната страна. А кои светци имат те свети мощи? Тук ли? Ето, на Свети Йоан претече, тя първи за мироточи. Тази частица, точно над него, обилно, беше няколко месеца. На Свети Андрей Първозвание, това е първият апостол, първият ученик, който Господ призовава. Свети Евангелист Матей, който пише едно от Евангелията. Има част от жезъл на Моисей малка. На Свети пророк Даниил още от Старозаветния. Камък от гроба Господен. Свети Евангелист Лука. Свети Григорий Богослов, Йоан Златоуст. Всички ги пише. Свети Николай Мерликийски. Тук е на Свети Сергий също. Частица от жезъла на Моисей? Да. Това е древна църква, която никога не се е закривала. Даже в най-голямото гонение на православието по време на комунизма, най-безбожните години не се е закривал този храм. Винаги е непрерывно богослужение имало. Въпреки, че в центъра на Русия, в центъра на Москва. И сега българите отговорят за този храм? Сега е наше представителство на нашата църква. От 50 няколко години първият представител тук е бил патриарх Максим. Днешният патриарх Максим бил 5 години тук. Църквата също е допринесла за руско-турските войни. Не знае дали знаете, още преди това е имало така клетвено писмо до руския императорски двор, където няколко патриарха и висши духовници поставят под клетва руския император, за да и го подбуждат да подигне война за освобождаването на балканските православни народи. Заклеваме те в името на Господа Исуса Христа да
поемеш борба за освобождаването на нашите народи, след това всичко започва. Никой да не си мисли, че просто така руски император е стоял и изведнъж му е хрумнало да освобождава нашите народи. Всичко е плод на църковните дейци, както и светите писания учат, че един народ благоденства или страда. За това най-много са отговорни неговите духовни водачи, патриарха, митрополитите. Това от тях зависи цялата съдба на целия народ. А колкото са те по-мъжествени, колкото са те по-решаващи, колкото са по-православни и така нататък, толкова този народ благоденства. Цялата история това учи. С освобождаването на България, Руската империя връща и своя дълг към българите, които са дали много на руснаците. Знаете за светител Киприян и неговата дейност, как един българин става все едно сега да стане патриарх на цяла Русия. Това е нещо, не знае дали въобще е възможно да се повтори. Първите мъченици, първите светии за Русия, това са мъчениците Борис и Глеб. Те са били синове на покрасителя на руския народ, княз Владимир. И той е внук на света царица Олга Елена, която приема православието в Константинопол и после възпитава своя внук Владимир в православие и той завършва нейното дело, като покръства целия руски народ. Още тогава в Киев е било столицата. И неговите любими деца, той преди да приеме православие е живеел много блудно, имал и много жени, много деца от различни жени, но неговите любими деца това са Борис и Глеб. Те са били князети, те са били така най-благородни. Тяхната майка е българка. Това, което летописец Нестор пише още преди много векове, това, което се пази до днешен като предание и като факти дори. И така, че първите руски светии също, може да кажем, открито, че са българи по майчина линия, разбира се. Киевска Рус приема християнството от Константинопол през 988 година. Но княз Владимир не стига бързо до решението за православието. Той е имал 8 жени и обмислял идеята да приеме исляма, който позволява многоженство. Затова се среща с пратеници от Волжка България, в която ислямът е официална религия от 922 година. Ако беше избрал исляма вместо християнството като държавна религия, политическата карта на днешна Европа може би нямаше да бъде същата. Но Владимир избира православието, защото Византия му дава най-голяма свобода при управлението на държавните и религиозните дела. А под лоното на Константинопол с покръстването на русите най-активно са ангажирани българските свещеници и архиереи. Те разпространяват светите слова, написани с кирилица на славянски език. По този начин българите допринасят за разпространението на християнството сред по-голямата част от славяните, като същевременно приобщават източните славяни към ценностите на античната култура на Еллада, Рим и траките. Благодарение на България, днес кирилицата е една от трите официални азбуки на Европейския съюз. За да разбере човек колко свързани са били в миналото българите и русите, е достатъчно да застане в сърцето на Русия, Червения площад в Москва. От едната му страна е храмът Василий Блажени. Той е построен от цар Иван Грозни в чест на покоряването на Казанското ханство, последната доминирана от българите държава по Волга. Това е станало през 1552 година, както е отбелязано и на самия храм. Тогава за пръв път се появяват оформените като луковици кубета на руските църкви. Всъщност, това са символични чалми, символ на исляма,
а кръстът върху тях е като дръжка на меч, забит в тюрбана. С покоряването на мюсюлманското Казанско ханство, Иван Грозни слага началото на Русия като империя. Пред храма Василий Блажени е паметникът на гражданина Минин и на княз Пожарски. През 1612 година Москва и Кремъл са окупирани от Обединената армия на поляци и шведи. Целта на нашествениците е да присъединят Русия към полско-литовската държава и да наложат католицизма на руснаците. Но тогава търговецът Кузма Минин, за когото се предполага, че е потомък на волжките българи, събира всенародно опълчение и заедно с войските на княз Пожарски тръгва от Волга, от Нижни Новгород и освобождава Москва и Кремъл. На руския престол се възкачва царската династия Романови. А по-късно, благодарна Русия издига и паметника на гражданина Минин и на княз Пожарски на Червения площад. Срещу паметника е Кремъл. А в главния руски храм, в Успенския събор в Кремъл, е погребан свети Киприян Цамблак, митрополит Киевски, Литовски, Московски и на цяла Русия. Духовният път на българина Киприян започва от Килифаревския манастир до Велико Търново, като ученик на патриарх Евтимий, и достига до духовен баща на цяла Русия. Най-великото му дело е, че като духовен баща на Русия, Киприян води руския народ във войните срещу монголо-татарите. Църквата почита Киприян като светец и вярва, че е спрял войските на Златната орда с помощта на най-святата руска икона – Казанската Света Богородица. Тази икона е рисувана от самия апостол евангелист Лука. И когато той носи на Пресвета Богородица и я показва, тя казва: нека моята благодат и благодата на моя син бъдат с този образ. Понеже икона е гръцка дума, на български, на славянски се превежда образ. И така тя вече напуши 2000 години, тази икона. И когато стига така по Божие определение до Русия, след много векове, когато идва светител Киприян на Патриаршския престол, знаете, тогава монголите са били най-голямата напаст за тези земи. И когато те идват до Москва, светител Киприян носи иконата поръчва иконата да дойде в Москва, като последно нещо, на което се надяват за спасението на Москва и оттам сетне за Русия. И когато цялото население на Москва, деца, жени, старци, излизат да посрещнат иконата, той сега се намира в централната част, това място, където я посрещат, тогава е било в края на Москва. И срещат тази икона там, извършват молебен, молят се. Преди това светител Киприян налага пост, обявява пост тридневен за всички хора. Няма значение. Тогава всички са били вярващи, но деца, старци, всички са постили, са изповядвали, са плакали за греховете си, срещат иконата, молебен извършват и Пресвета Богородица от небесата се явява на монголите и им сява ужас и страх. И на тяхния водач, и те побягват, просто не могат да издържат да я гледат. В най-тежките дни на Втората световна война, когато немците достигнали покрайнините на Москва, иконата отново дала сили на руснаците. До преди 5-10 години, до преди 15 години се премълчаваше факта за Казанската чудотворна икона на Пресвета Богородица. Последно време вече и светските историци взеха да пишат това събитие, когато митрополит Илии са моли продължение на няколко денонощия, просто се затваря в килията си и не излиза, за да така Господа отмени, да помогне на Русия срещу фашистска Германия. Той получава съответен отговор и той бил, че
Сталин трябвало да отвори всички православни гимназии, които са били закрити тогава, да върне духовенството от лагерите и с Казанската Пресвета Богородица да мине по линията на фронта около Москва и не знае друго. И след като вече те идват до Москва фашистите, той няма никакъв друг шанс, се решава на това нещо и даже руските войници, те са били безбожници в една или друга степен по време на комунизма, но имало и които са се запазили вярата, които са, примерно от Сибир, всички полкови са били много вярващи. Те затова са ги слагали на първа линия, така като най-крепки, като най-здрави, като най-решаващи, мъжествени. И когато те виждат, че иконата идва с духовенството, минава по линията на фронта и взели така да се шегуват. Ето, след като и свещениците идват вече, значи, нали, т.е. ще ги опяват. Но става чудо. На цялото оръжие на немската армия блокира в един момент и оттам насетне става обрата във войната. Когато България пада под турско робство, именно в Русия намират спасение голяма част от българските духовници и книжовници, които носят със себе си не само знанията си, но и едни от най-ценните ни средновековни книги. Сега много от тези древни български книги се пазят в руски библиотеки. Но отношенията между българите и русите не винаги са били добри. Руските учени в момента спорят кога и как се е родила Русия. Но според най-стария им летопис, повест Временных лет, първото руско княжество, Киевска Рус, е било създадено от викингите, които руснаците наричат варяги. През 882 година, по времето на българския княз Борис, варягите, които до тогава били наемници на славянските племена, обединили двата най-големи центъра на източните славяни – Новгород и Киев, и създали мощна държава – Киевска Рус, която според средновековния летопис носи името на викингското племе Рос, защото Рос било само названието на самите варяги. В годините на българския цар Петър, варяжко-руският княз Игор I или Ингвар прави два неуспешни похода срещу Константинопол. Следващият от династията обаче, Светослав, побеждава хазарите, след това успява да разграби Болгар, столицата на Волжка България, и накрая напада Дунавска България. Византийските хроники подробно описват двата похода на варяго-руския княз Светослав на юг от Дунав и как той става причина за гибелта на Първото българско царство. Подтикнат от византийците, Светослав напада и превзема Велики Преслав. Формално оставя българския цар Борис II на престола, но реално той управлява от крепостта Дръстър. През 971 година византийският император Йоан Цимисхи организира поход уж за освобождаване на българите, но реално успява да прогони Светослав на север от Дунав и слага край на Първото българско царство. Цар Самуил се опитва да запази държавата поне в западните български земи, но е победен от император Василий II Българоубиец, на чиято страна воюва и корпус от варяги наемници. Викинги наемници използват византийците и при потушаването на въстанието на Петър Делян, при опита му да възстанови България през 1041 година. Заради участието му в потушаването на въстанието, основателят на Осло Харалд Хардради Суровия в скандинавските саги е наричан Болгара Бренир, опустошителят на българите. Впрочем, връзка с България имат и английските викинги. В края на 11 век нормано-английските наемници изместват варягите в императорската гвардия в Константинопол. Като благодарност за добрата служба, император Алексий I Комнин им дава Добруджа, която те наричат Нова Англия. А някъде на север от Каварна построяват и град със същото име – Нова Англия. След 200 години градът вече го нямало. И не е известно дали английските нормани са се преселили другаде или са били асимилирани от българите в Добруджа. Днес Добруджа е разделена между България и Румъния.
Но и на север от границата живеят много българи. Стотици хиляди са и потомците на българските преселници, които живеят в Русия и Украйна. Колко българи живеят в момента в Украйна? Това е един въпрос, който не може никой да го каже. Не може никой да отговори на него. За какво? За каквото официалната перепис, която го проведе държавата години 5 назад, даде такова представление, че в Украйна живеят над 350 хиляди българи, което по нашето мнение, и това не се касае за българите, има се предположение, че това са занизени цифри. Това е първо. Но това е предположение. Второ, има много смесени браки, които, за съжаление, уже не се считат като чисти българи, но ти тежат към българско и мисля, че та работа, която ние го проведаме на днескашния ден за това, че да се има българско самосъзнание, ще играе каква-то си роля за тия българи, които се являват не чисто българи, да могат в бъдеще да се чувстват като своето самосъзнание българско. И ние разчитаме, че в Украйна най-малко има около половина милион, а над повече. Ще приведа пример за Автономна република Крим. Тук има по официалните переписи 1900 души с български произход. Но ако начинем ние да проведем какви си мероприятия, акции, като начинем да проведем какви си опроси и така нататък, се оказва, че много, но абсолютно много има хора, които имат български произход. И бивава даже такива случаи, когато ние не очакваме от това или иного гражданин, който си гражданин на Украйна, ако се разприказва между себе си, виждаме, че и там баба му или дядо му, или баба му и дядо му, или майка му са българи. Много българи има по Украйна. Едната част от българите са пристигнали през морето, Странджа, да? А други българи са приселили от Бесарабия, и днескашна Бесарабия и Молдова, тоже пристигнали тук. И една част от тях, от тия българи, са приселили от Запорожска област, това приазовските българи, както ние тук ги наричаме, защото вие, наверно, и българите тоже знаят, че в Украйна има 3 компактно живеещи българи. Това е и Бесарабия, това е българи, които живеят в Таврия, в Приазовието, и тук ние българите, които живеем в Крим. 1944 година обаче българите са били изселени. Да, това беше трагичен момент, който на днескашния ден държавата го призна като факт за насилие към тия народности, които бяха изселени. И не сега бяха българите изселени, а арменците, греците, немците, татарите и българите в том числе. Всички българи, които живеят тук в Крим, пълностью с семейството си, насилствено в течение на 30 минути, да дам време, 30 минути да се сберат и ги бяха изселени от своите си жилища и преселени в разни региони на бившия Съветски съюз. Но има се в виду региони не, да кажем, в средната полоса на Русия, а това са Казахстан, това е Таджикистан, това е Душанбе, където вашата група ще бъде. Това е Западна Сибир. В тези места бяха депортирани българите. До Втората световна война повечето български преселници живеели компактно. Но по време на войната Сталин взима решение да ги депортира и разпръсне в далечни земи. Формалната причина била, че България е съюзник на хитлеристка Германия и се опасявал местните българи да не започнат да помагат на немците. Специално за Крим е имало и други планове – да бъде опразнен от други етноси, за да може на полуострова да бъде създадена еврейска държава като Израел. Решението на Сталин не засягало само българите.
Подобна съдба споделили и гърците, и арменците, немците, балкарците, чеченците, осетинците и други етноси, които от Украйна, Кавказ и други райони, в които живеели, били депортирани далеч на изток. Според руски данни, при това депортиране на народите загинали около 3,5 милиона души. По пътя си и в Сибир и в степите на Казахстан попадахме на паметници на жертвите на депортирането и на сталинските репресии. Тук, например, в източен Казахстан има паметници на загиналите далеч от родината италианци, украинци, поляци, японци и естествено най-големият е руският. Български няма. А българите сме дали много жертви. И сега в Крим има цели български села, в които вече не живее нито един българин. Къщите са там, а хората ги няма. В домовете им отдавна са настанени други хора. Това, например, е село Курское. Преди 200 години селото е създадено от български преселници и се е казвало Кишлав. Но през 1944 година всички българи били изселени. Хората, които сега живеят тук, ми разказаха, че по време на Курската битка, най-голямата танкова битка в историята, селата им били унищожени и до края на войната живеели в землянки. След това ги настанили в празните къщи на българите. Много сме благодарни на българите. В техните къщи живеем, а техните огнища още ни топлят, казваха хората. Оказа се, че в село Курское, бивше Кишлав, от всички депортирани се е върнала само една българка. Елена Константиновна Маврешко. Била е на 37 години, когато заедно с другите българи я депортирали в Таджикистан. Нет. Я бях българка, ще умра българка. Я руска не бях. Затук майка ни. Беше руска, пък татко българи. Все, мама, не расстраивайся, тебе не жаль. Мам, мы пошли, мы потом с тобой... Нет, я ще умра тук. Моите си къща ще умра. Я няма да подам бърани. Ох, Боженце. Работила като рентгенолог, а когато се пенсионирала, се върнала незаконно в родното си село, за да завърши дните си тук. В селото няма канализация и водата я карат с водоноски. Вода иде. А ви вода нямате, нали? Купувам. Как купувате? То са плащали за тази вода? Да. Вы садитесь, смотрите. Хорошо, я деньги возьму им. Это в месяц получается вот так на среднюю семью сколько надо заплатить? Ну как получается? Ты даже на 20 рублей можешь набрать, то на 30, то на 100. Так вроде помещение получается. Салам алейкум. Алейкум салам. Это что, пресса, что ли? Это болгарское общество. Мамиша. Леля Елена плати по 20 копейки за всяка кофа с вода. Борусия на ти
Със сигурност ти е трудно да живее сама тук. Да. Тя има 3 дъщери, които отдавна са семейни. Щастлива вам. И на вас не. Митя се сърди на мене. Не. Няма нищо сърди. Но леля Елена упорито им отказва да отиде да живее при някой от тях, защото е решила да завърши дните си на българска земя. Тя никога не е била в България и за нея българската земя е тук, в бившето българско село Кишлав. През последните години украинското правителство разработи програма за компенсиране на депортираните, чието къщи и земи са отнети, но много малко от потомците на българите се връщат. Основната причина за това е, че като компенсация им дават жилища в села, в които трудно могат да си намерят работа и да живеят нормално. Освен това, депортираните българи и техните деца отдавна са си намерили работа и са уредили живота си в различни далечни краища. И малко от тях биха зарязали всичко, за да се върнат в Крим. За разлика от българите, много от оцелелите и потомците на изселените кавказски народи, след като били реабилитирани, решили да се върнат в родните си домове. И точно като в българските села видели, че в къщите им вече живеят други хора. Това възпламени още повече огъня на гражданската война в много райони на бившия Съветски съюз и ускори разпадането му. Всъщност, корените на много от тлеещите и сега конфликти са именно в годините на Втората световна война и са заложени не само от Сталин. През февруари 1945 на конференцията в Ялта Сталин, Рузвелт и Чърчил разделят Европа. Със съгласието на западните държави, съветският модел бе наложен на 11 европейски народа. Континентът бе разделен на Запад и Изток. И едва 60 години по-късно преградите започнаха да падат. По време на войната България става съюзник на Хитлер, но не изпраща нито един войник срещу руснаците. За разлика от Унгария и Румъния, чието войници се бият срещу Червената армия при Сталинград. България обявява война на Америка и Англия, но не и на Съветския съюз. На 5 септември 1944 година обаче Съветският съюз обявява война на България и 3 дни по-късно Червената армия прекосява Дунав. Руснаците са посрещнати радушно от голяма част от населението и срещу тях не е изстрелян нито един изстрел. Напротив, Червената армия е посрещната с хляб, сол и прегръдки. След това българската армия е включена в състава на Трети украински фронт и воюва срещу хитлеристите в Югославия и Унгария. 18 000 български войници загиват, докато се сражават под знамената на Червената армия. Въпреки това, след войната, при гласуването в новосъздадената Организация на Обединените нации за това дали България да бъде призната за страна победител или за победена, Украйна и Беларус гласуват, че сме от победителите, но решаващият глас на Съветския съюз е, че България е победена. В резултат на това десетилетия наред изплащахме репарации на Гърция и Югославия, а всички германски и италиански капитали и предприятия на територията на България станаха собственост на Съветския съюз. В продължение на 2 години страната ни бе окупирана и по време на тази окупация се проведе така нареченият Народен съд. С масовите си смъртни присъди той раздели нацията.
Формално през тези 2 години България бе управлявана от правителство на Отечествения фронт, но реално дали решенията на кабинета ще влязат в сила, е преценявала контролната комисия на съюзниците. Междувременно в страната ни бе наложен съветският модел и това повлия на всички сфери от живота на българите, включително и на историята ни. Но това се е случило в България, и то не отдавна. А ние сега сме далеч от родината и в други държави търсим нишките на древното ни минало. И навсякъде по пътя си срещаме българи, които макар и с чужди паспорти, се вълнуват от същото, от което и ние. Това е древна история. Това е история на приселването на многото народи. И това българите, естествено, почвайки от Памир, Индия, Афганистан, там в този регион, които са тръгнали, те естествено имали си големи трудности и движили са много народи с тях и всеки се борил за едно парче земя и да се установи своя държава и своя народ. И не винаги се получавало това, защото имало и по-силни народи, които избутвали по-слабите и ето че чак в 4, 5, 6 век практически те попаждат тук между Волга, Кубан, Северния Кавказ, Полтава, т.е. тази огромна територия някъде около, може би 700-800 хиляди квадратни километри, където столицата на Кубрат се намира в Анагория. Това е близко до Азовско море и тук в Зачера. Време е да се върнем на пътя, от който се отклонихме. Пътят към прародината. Да напуснем земите на стара велика България и да продължим на север. Какво ли ще открием там? Надявам се там да са народите, които и днес твърдят, че са потомци на прабългарите. Знайте само, че сме невинни и искаме само свобода. С всеки ток аз си мислех, че умирам и никога не съм си мислила, че ще оживея. Просто целият ужас е върху лицето ми. А за нас е много времето. Прекалено много. Искам да си дойда. Ще си дойдеш, не се притесняй. Стига толкова. Актавис. Достъпните лекарства за качествен живот.